Просто обществото посреща изключително така доброжелателно промените в закона за шума в околната среда. Факт е, че Черноморието, и не само Черноморието, но сега вече втора година, хората имат възможност да отидат на почивка и да почиват. Различно да отидат на почивка и да почиват. Почивка, нали? Има тази възможност. Да, българският туризъм, нещо, което, например, все още не се казва от никой, но аз ще го кажа във вашето студио. Българският туризъм, като цяло летният туризъм, въпреки че губи като брой туристи, по-малко туристи има това лято. Това официално ли? Да, официално е. Официално, добре. Бележи ръст. Като приходи. Само за Варна 100 милиона за периода май-юни. Това показва преориентацията, която за мен е била основна цел в работата ми, когато съм работил в, посока, в бранша на туризма. Пренасочването на българския туризъм към по-платежоспособни посетители, туристи, към по-платежоспособна група от чужденци. Ви къде ще почивате? И това става, и това става, момент, и това става чрез намаляване на чаршав пазарите, хаоса, арабския пазар, който фактически създават всички тези преместваеми обекти по черноморските курорти, първо. Второ, през ограниченията за шума, които ще дадат възможност на семействата да почиват. Определено, всички тези положителни промени, за които говорихме допреди малко, свързани с шума, с преместваемите обекти, нали, с оздравяването на туристическия бизнес като цяло, стигат до пясъка и там е тоталния срив. Защото чужденците идват, отиват на плажа и там идва татуираната мутра и им казва по 10 или по 15 лева на бройка чадър, шезлонг. Ето защо нашите плажове са празни. И за съжаление, този процес на отлив, не искам да бъда лош пророк, но ще продължава. Българите показаха червен картон на сегашното ръководство на Министерството на туризма.